страхотен старт на Ямбол, вървеше далечната стрелба, вървеше нападението, оттам насетне обаче едно заспиване във втората четвърт. Преди всичко обаче, честита нова година за много години и много успехи на школата на Ямбол и разбира се на първия отбор. Защо обаче се случи този спад през втората четвърт? Първо, честита нова година на зрителите. Може би този спад се дължи на това, че треньорът Тони Дечев дари почивка на голяма част от титулярните състезатели. Нормално е при къса ротация от състав, особено в разлика, която се отвори 20 точки. Мисля, че си беше задължен да даде такава. И затова се получиха и такива амплитури в играта. Но мисля, че вече във втората половина, на втората част, когато отбора отново се върна в стартовия състав, отново успяха да преодолеят тази криза, така го нарека. Черноморе е може би най-ниския отбор изобщо в лигата. Няма чак толкова сериозни тела под коша, но въпреки това точките от втори шанс на страната на варненци. Това желание, тази агресия, колко важно ще бъде през второто полувреме? Да, освен че е най-ниския, може би е най-неопитния като възраст отбор в лигата, отбора на Черноморетича. За втори пореден матч, това, което аз виждам на живо, разбира се, визирам матч с Плевен, дори матч с Шумен, отбора на Ямбол продължава да губи битката под кошието, под техния кош. Мисля, че честно казвам, не знам дали доза подценяване или не знам и аз как да го нарека, но това е факт. И естествено, това е шанса на Черноморетича, както и ти го каза, по-неопитен състав, по-нисък състав, това е шанс, повече желание да навакса този опит. Виждаме обаче доста високи обороти от двете страни при Черноморе. Това е нещо очаквано, но хода на Тони Дечев да отговаря със скорост, доколко е успешен, защото видяхме много красиви контратаки на Ямбол. Да, Ямбол, въпреки това отново казвам, че имат къса ротация. Притежават много добри изпълнители за зоната за три точки. Дарин Иванов и Матушев, американските създатели успяват да принесат топката от предно в задно поле. И мисля, че това им носи добър резултат. Точно за това съм и подготвен. Поглеждам само да хвърля бърз поглед на статистиката. 22 точки от контратака. Това са изключително много за едно полувреме, което доказва и добрата успеваемост на отбора на Ямбол. И в същото време само една допусната тройка от Ямбол, което също е добре. Но през второто полувреме, кое ще бъде ключовото, за да може Ямбол да вземе реванш за загубата през октомври и да се откъсне малко пред Черноморе и Шумен в битката за 8-то място? Мисля, че отбора на Ямбол притежават лек превес в подкошието, в лицето на Кръстан Кръстанов. Също така и другия нисок състезател, точно така, да, който също е по-здравичък от отбора на Варна, от състезателите на отбора на Варна. Мисля, че това ще даде тази, може би, да кажа, разлика, защото матчът е 5 точки, той не се знае в коя посока ще отиде. Така че, мисля, че това ще наклони везните в полза на отбора на Ямбол. И една евентуална победа, както поне върви матча до момента, може ли да върне още повече хора в залата, защото виждаме лек прилив след матча спечелен тук срещу Спартак Плевен. Само победите ли ще върнат хората от Ямбол в зала Диана? Не само. В интерес на истината, ямболската публика е една от може би най-интелигентните в България. Това, което те виждат, е не само изражението победи-загуби, а това как отбора се раздава. И ако те видят, че отбора се раздава, че дава всичко от себе си, аз мисля, че залата тепърва предстои да се напълни. Така че не мисля, че това съотношение победи-загуби ще върне хората. По-скоро този матч е с голям заряд за двата отбора заради предимството, което ще даде за Купата на България и в плейофите, естествено, в решителния трети кръг. В
Благодаря. Пожелавам наистина много повече зрители да има в Ямбол. И разбира се, публиката да вижда едно раздаване на терена, защото това е смисъла на любимата ни игра.